Думата кредит идва от латинския глагол credere, който означава вярвам, доверявам се. В Древния Рим credere се използвало в смисъл да поверя нещо на някого с доверие, че ще го върне. От този глагол произлиза кредитум – заем, дълг, поверена сума. През средновековието думата преминава в различни европейски езици. На старофренски кредит – доверие, репутация. На италиански кредито – заем, вяра в нечия платежоспособност. В българския навлиза чрез посредничеството на френски или немски през 19 век заедно с модерните банкови и търговски термини и запазва основното си значение – отсрочено плащане, предоставено въз основа на доверие. Интересното е, че в някои езици първото значение е било морално – да се вярва на нечия дума, а финансовото се е появило по-късно, когато доверие и отсрочено плащане започват да вървят ръка за ръка. Ние от Кредитен център ВСК вярваме, че доверието е най-ценният капитал. Свържете се с нас днес и поискайте своята оферта.